Как сте? От месеци им казвах какво ще се случи, но както Христо Иванов казваше, подари, кой чул, чул. Помните ли го едно предаване, където не знаеха, че камерата е изключена и той отиваха, Смирчев май беше при камерата и казаха, изтрийте го, кой чул, чул. И нас кой ни е чул, чул, който не е. Но аз винаги съм чувал хората. Чувал съм гражданите или много високопарно да кажеш народа, затова да кажем колкото може повече граждани. И затова създадохме ГЕРБ. При една много сложна ситуация ние успяхме да направим правителство. Помните, първо с АПС, после с ДПС ни подкрепяха, но искам специално да благодаря за отговорността на Слави Трифонов лично, защото от снощи говориме до сега, на БСП, на колегите, които са там, за това, че свършихме много работа, но когато поради куп причини, и мисля, че и когато след изборите в Пазарджик ги обобщавах, много хора не ги приеха на сериозно. А надребно обясняваха защо не взехме оставката на Митов или еди кой си. Са, дадохме оставка всички. Аз мисля, че изказването на Росен Желязков беше брилянт. Защото обедини двете партии, които подписахме това споразумение и направи така, че през тези 11 месеца да няма нито едно нещо, от което да се срамуваме, нито една корупционна сделка или каквото и да било. Точно обратното. От абсолютно провален план за възстановяване на България, където Румен Радев, Пеканов, Василев и който и да било, Жечо, понеже ми каза одеве, ако бехме спазили плана на Сем Василев, 60% щеше да изкочи от тока. Но той, че имаме време да го обясняваме това. И Томислав Дончев се справи. Над 4 милиарда лева влязоха в държавата. Правителството